И здравейте хора, днеска пак съм аз. Днеска ще си покажа любимите ми играчки. Само ми изчакайте една секунда, няма много да се забавя. 5 ще ви покажа. Първата ми е ето тази. Очарователно прасенце. Харесва ли ви? Ако ви харесва, поставите лайк на този видео. Така, втората ми любима играчка е, сега ще я взема, е ето тази. Малко е надраскана, но нищо. Но тя пак ми е любима, днеска обърсах сока с нея. Така, третата ми любима играчка е момче. Ето това мъженце. Харесва ли ви? Той си има филм, нали го знаете? Ако го знаете, нищо не поставяйте. Четвърта играчка любима. Само да я намеря, че тя, както винаги, се валяе някъде. Една минутка. Това е също момче. Нали го знаете това? Ако не знаете как му е името му е Кърмит. Той обича да прави бакфлипове. И последната играчка, която ще ви покажа е... Само да открия, трябва да отида в хола. Моя брат ще ме прегледа, ела. Ладно, той не иска. Сега ще дойда. Не изчакайте, обърках. Ето това сладко зайче. То беше зайче, само че на него моят брат му откъсна ушите. Та лъжа. Аз му ги откъснах, когато бях там по-малка. Но иначе е много хубаво още. И на това видео свършваме. Последвайте ме на канала Кроклю Шоу.